Вие слушате рубриката Underground, където ви изкарваме от зоната ви на комфорт и се борим с еднообразието. Слънцето се скрине, но пак мисля да излезна. По-малко си личи, колко съм напрегнат. Ако ще сипваш бате, сипи го без сметка. За после и за последно, тая вечер е последна. Слънцето се скрине, но пак мисля да излезна. По-малко си личи, колко съм напрегнат. Ако ще сипваш бате, сипи го без сметка. За после и за последно, тая вечер е последна. Средство за промяна, бунт срещу статуквото или инструмент за подтикване на масите към насилие. Какво е рап културата и вярна ли е сентенцията White man can't rap? В рубриката Underground се сблъскваме с подземния свят и ви провокираме да погледнете отвъд пошлата обвивка на нещата. Мой гост е Деян Славчев, познат под артистичния псевдоним Новем. Ще се представиш ли и ще разкажеш ли малко за себе си? Първо, благодаря за поканата. Занимавам се с музика от 5-6 години. Имам група на име Пълна скръп Мъртъв клан и обичам музика. Можеш ли да кажеш какво означава псевдонимът и Новем? Новем, има ли някаква символика зад него? Може би е малко пресилено, но Новем е деветка на латински. И оттам нататък идват някакви много неща от сорта на приено живот, че се заражда за 9 месеца. Деветката е символ на прераждане. А ти реално как се ориентира към рапа? И има ли нещо специфично, което реално те подтикна към този жанър? 6-7 клас съм слушал много рап и много български рап почнах да слушам в гимназията и не знам, може би много ми харесва културата, харесва ми свободата, това, че мога да пишеш каквото мислиш, да казваш каквото мислиш, каквото чувстваш и така нататък. Зад усмивката се крие болка, бата, това е човека, не че не е искрена. Просто изхабена, не че съм недоволен, просто ми липсва нещо и не е отеха, не е любов и не е подкрепа. Може би е, защото не споделям. Твърде съм разсеян и това не е добре. Дупки в очите, колената на омлет. Искам да запаля и да се разплача като малко дете. Просто дразни празното. Ще ти припомня нещо от началото на твоя музикален път. А именно парчето Подай ми Хела. Историята около това парче е доста забавна. Ще я разкажеш ли? Къде ме върна? Откраднах енергийна напитка Хел от Била. И ме прибраха в районно и ми написаха досие за това, че съм откраднал енергийна напитка Хел от Била. Това си беше някаква шега между мен и приятелите ми, че е супер смешно, ако направя песен и псевдонима ми е Лила Норекси, защото съм кожа и кости. Как смяташ, че се е променила рап субкултурата в последните години? Не знам, като цяло хората май малко по малко почват да възприемат, че рапа не е едно единствено нещо, ми е изразяване на емоции, на мисли под форма на рими, на текст. Но мислиш ли, че рап музиката може да се използва като инструмент за социална промяна? Да, да. Според мен е добре да се, особено в България, да се говори повече за менталното състояние на един човек, да се говори повече за какво му се случва и да се говорят повече истини. За мен това е най-важното, че тази музика и като цяло всяка музика за мен просто трябва да е истинска. Какво искаш да кажеш на обществото? Искам хората да почнат да приемат повече начина, по който се чувстват и че понякога не се чувстват добре, че и други хора имат паник атаки, че и на други хора им е некомфортно с други хора и други хора имат просто проблеми в живота си и се борят, за да се справят с тия проблеми. Мачам нека сериозен проблем в гледалото, виждам пребазен човек, силуета така и нерви стреза и то не знае точно шо го тресе, бар твърде е рано да съм и седен. Ме вчера, утре и днес, по всеки параграф, във всеки аспект, не ми е добре. И вече слънцето гори, къса тъкан на парчета, изялок си уста, затова остана за вечеря. Мерно зъби, стискам гласовито да се смея, нещо е липсва ми баланс, трябва да си легна. Какво е бъдещето на рапа в България? И загуби ли тази музика своя underground sound? Не мисля. Рап сцената в България не е била толкова добра никога. Мога само да се надяваме, че става по-добре и по-добре. Но ти благодаря, това беше готов финал. Аз благодаря. Супер беше. Благодаря, че гостува в радиостудиото на Нов български университет. Водещ беше Ния Пантева и гост беше Деян Славчев. Новем.
следващия епизод продължаваме с темите, които нарушават вашето спокойствие и ви изкарват от сивото ежедневие. Последвайте ни в SoundCloud, за да не спирате да бъдете провокирани. Също така споделете с нас вашите идеи и коментари за рубриката, като ни пишете на radio.underground1234@gmail.com.